Здравейте! Днес искам да отворя една тема, която е много любопитна за мен и ми направи впечатление с хората, които общувам, как 80% от хората не им се прави нищо, не им се работи, не им се започва нов бизнес, а просто ги мързи. Мързи ли ни да успеем в живота и в нашия бизнес? Всички ние искаме да сме като онези, които приемаме като успели. Да се радваме на техните резултати, на тяхното богатство, популярност. Рядко обаче се питаме как са стигнали до тук. И ние искаме да сме като тях, и ние искаме да стигнем до финала. И не осъзнаваме, че това тяхното е било маратон. А именно, това са го постигнали с течение на времето, с годините. Не става, примерно, сега да стартираш нещо ново и след 2-3 месеца да си милионер. Няма как да стане това нещо. Постигащите си целите тези хора са често склонни да разкажат какво точно са направили и как са стигнали до тук. За тях успехът не е случайност, а последователност от някакви действия. Път, който са начертали за себе си и който са следвали до края. Обаче тук въпросът ми е, склонни ли сте да влезнете в тяхните обувки? Ще може ли да направите това, което и те го правят? Аз лично познавам много хора, които се вдъхновяват от опита на успелите хора и имат коража да стартират нещо свое. И една голяма част от тези хора се отказват още преди да са започнали да планират своят път, да начертаят своят път към успеха. Защото, приятели, да преследваш мечтите си всъщност не изисква да знаеш някаква магическа рецепта. Формулата за успеха е да си готов да положиш нужните усилия и да развиваш своя потенциал, да го направиш за нещо по-голямо от себе си. Да полагаш нужните усилия е толкова изцеждащо, дразнещо, в крайна сметка изискващо и уморително. Много лесно е човек да намери 100 извинения, за да не започне нещо дадено да прави. Отколкото, примерно, да откриеш причината, поради която се струва да стартираш своето начинание. Обаче тук се питам и питам вас, склонни ли сме да намерим нашето не, преди да кажем да. Много често самите ние хората, съзнанието ни, сами, значи, нашето подсъзнание така прави, че сами да се саботираме. А това води до нашия мързел, това води до да спрем да преследваме нашите цели. Така че, приятели, да се откажем от това да положим усилия, още преди сме започнали това нещо, това го намирам заплашещо. В моя бизнес, с който развивам с колегите, се шегувам, че повечето наши клиенти правят маркетинг тип от дивана. Защото те се представят някакви невероятни ситуации, как всички очакват техните услуги и това, което предлагат,
или техния продукт, няма значение, очакват всички да го купуват като топли закуски, когато отидем на пазар, пример. И можете да си представите какво преживяват, когато въпросният продукт или услуга не върви. Защото маркетингът изисква да говориш с твоите клиенти ежедневно, по всички канали, с всякакви инструменти и средства. Защо давам този пример с диванния маркетинг? Защото повечето хора се смятат, че като започнат да работят онлайн, това е да отвориш компютъра, да цъкаш там, тук, там и парите да си идват от само себе си. Това естествено, че не става, защото първо подходът и начина на работа не е така. Затова и повечето хора не искат да започват това нещо. На повечето хора им се иска да вярват, че успехът се дължи на късмет, на случайност. Защо, примерно, не трябва да се полагат нужните усилия да работиш всеки ден. Приятели, работа онлайн е като работа всеки ден като наемен работник. С това мога да го свържа. Ако искаш да получаваш някакви пари на заплата, трябва да през тези 21 или 22 дена, примерно от месеца, да работиш усърдно, навито, да показваш своите качества, всеки ден да се доказваш пред шефа ти и накрая на месеца да се вземеш заплата. По същия начин бих сравнил и онлайн маркетинга или онлайн работата като цяло. Ти първо трябва да се научиш на нужните умения, знания, как да представиш бизнеса си в най-малкото в социалните мрежи, как по правилния начин да имаш или да привличаш твоите потенциални клиенти, как по правилния начин да им представиш бизнеса, как да ги научиш да работят, нали, стъпка по стъпка, за да може след време да се заработят своята заплата. Това също е всекидневна работа. Това също е онлайн бизнес също се изисква, нали, да отделяш няколко часа на ден от свободното си време. Също се изисква да си постоянен. Няма как, примерно, за един-два месеца да правиш хиляди лева. Няма как да стане това. За да успееш и да си финансово независим с онлайн бизнес, ти трябват между 1 и 3 години да работиш всеки ден усърдно, стъпка по стъпка, да преследваш своите задачи и цели за деня. Това трябва да го правиш минимум 1 или 3 години изцяло онлайн, за да имаш финансова независимост. От финансова независимост аз разбирам лично за себе си, да имаш такъв доход от този бизнес, че да не мислиш, примерно, този месец как ще си платиш тока, водата, интернета, тока, телефона. Да не мислиш как ще си посрещнеш другите нужди и така. Ако ти е харесало това мое видео, сподели го, за да достигне до повече хора. И за да ми дадеш
и на мен самия повече, как да кажа, шанс и увереност да продължа да правя подобни видеа.